Kan dat maken? Аз гласувах. Надявам се българските граждани да излязат масово и да гласуват. Нека гласуват независимо, по съвест, мъдро, активно. И нека се поздравим тази вечер с избран, легитимно от народа, с едни честни и почтени избори, един нов държавен глава. Това за мен е най-важната цел, която всички ни трябва да си поставим днес, а не да влизаме в, бих казал, излишни за днешния ден специално сметки, какво би могло да се случи от тук нататък. Днешния ден е ден на избор на президент и вице-президент. Да гласуваме активно, да гласуваме мъдро. И нека да поздравим победител лично аз. Още тази вечер ще се обадя на един от двамата кандидати, който получил доверието на народа, на избраният кандидат –